прекомерни амбиции и гордост на фона на Силициевата долина. Лоша кръв е спираща дъха история за една от най-големите корпоративни измами. Тук ще се потопите в свят, за който самият Бил Гейтс посочва, че разкрива сложни измами, корпоративни игри, разрушени семейни отношения и загубата на компания оценява на някога близо на 10 милиарда долара. В разказ основан на стотици интервюта с повече от 150 души, сред които 60 служители на Теранос, в който всички цитати от имейли документи са дословни и автентични. И разкриват стремителния възход и шокиращия срив на една новосъздадена биотехнологична фирма, оценявана на милиарди долари и основана от Елизабет Холмс. Тази фирма има амбицията да направи революция в медицинската индустрия, предлагайки машина за кръвни изследвания, която работи значително по-бързо и по-лесно. Но има един проблем, машината не работи. Лоша кръв е наистина вълнуваща история за биотехнологична фирма на път да предизвика революция в медицинската индустрия, която определено ще ви впусне в тайните и лъжите на един останал във времето стартъп от Силициевата долина.